Кога правиш ти тук? А? Трябва да поправим толкова. Ти се запалят ли тия шумки, елхички и какво беше от ковчаните, от царевицата. Аз като почна да снимам и ги правя клиповете по към 5 минути някъде. Да. Да не умръзват. Ти не знаеш, че ги качвам в YouTube. Да не викаш после ман идеи. А? Имаш ли авторски права да не те снима? Не. А? Не. Ай, тук е. Това е от Троян от комшиите. Нали, без това ме мислят за полицаите, че изобщо нима и бе. Да ви кажа, скъпи зрители. Чакай да видиш, че съм аз, нали? Ето. Те ще го сложим на плашилото тук. Полицейското. Шибаната полицейска униформа на старшина. И с подплата. Още от кога съм бил полицай аз? Още старшина бях едно време. На 15 години бях полицай, дай ба вашата майка. Ай, чао, полицай мръсни.